Наталия, ние с тебе се познаваме отдавна. Да, от 8 години. Първият човек, който ти откри предразположението към високо кръвно, бях аз. Да. Спомняш ли си, ти още нямаше кръвно тогава? Не. Така, след това получи кръвно. Да. Аз спомням вашите думи, защото казахте, че ще дигне високо кръвно от бъбрици. Да. Защото някои от моите родители, генетично съм предразположен от високо кръвно, от моите родители. Да. И ще го дигна от бъбрици. И вярно, запомнила съм вашите думи, след 3 години се получи това нещо. След 3 години от голямо притеснение нещо съм изкарала. Притеснение съм получила високо кръвно. А винаги съм била с ниско кръвно. А след това ти дойде и аз ти лекувах кръвното. Да. Кръвното излекува ли се? Да. След като кръвното се излекува, ти ходи на един лекар, който не повярва май, че си го излекувала с билки. Не. Първо преди да дойда при вас, ми изписаха за високо кръвно билки. София, защото я идвам от София при вас. Да. И лекарства за ни ми помагаха абсолютно. Кръвното пак имах високо и това реших да дойда при вас. Да. Защото надежда ми беше в билките, не в лекарства, които едно на едно помагат, на друго развалят. Така. Защото съм при вас и вече резултатът е наяви. Кръвното нямам. И което ми се наложи да постъпя в болница за оперативни намеси, и ми се наложи да ламина при кардиолог, който ме питал, да, имам ли проблеми. Аз казах, че имах проблеми с сълкокръвно, сега го нямам. И ние от хапчета махме билките. Той не повярва. Това няма значение. Важното е, че ти си го излекувал. Да. Така. Ти имаш и проблеми с костите. Да. Ръкът ти болеше. Коксартроза. Коксартроза. Нарушение на смазване на хрущява. Сега как е кръка? Еми добре, дори ми се наложи да хода много, много да тичам и просто резултата беше, не съм очаквала, че няма да ми заболи крака. Нисти ми заболя крака. Очудващо беше. Много ти благодаря. А иначе аз пих капсули за коксартроза близо 6 месеца. И крака се обре. Да. Много ти благодаря.